Скъпи сънародници във Великобритания, представяме ви най-епичното българско, ретро, музикално събитие на планетата, на празника на любовта и виното в Лондон. Връщаме се във времето с най-големите български поп, рок, хип-хоп, естрадни и етнохитове. В програмата Deep Zone Project, нови версии на златните български хитове, Дичо от Д2 с любими песни на живо и още нещо, Lady B, подбрана българска и световна музика, DJ Диан Соло, най-добрия ретро-диско-парти микс. И тъй като празникът е български, ще има народна музика, песни и танци, както и разнообразие от български храни и напитки, включително традиционни салати и мезета. Билетите се изчерпват бързо, не пропускайте шанса си да сте част от музикалното събитие на годината.